Здравейте, зрители, това съм аз, Джорди Стефан, и днес снимаме на Майнкрафт. Аз ще направя статуя за моя приятел, който винаги ми подкрепяше, когато правя клипове. И за това искам да му се отплатя. Така че ще паузирам клипа, докато направя статуята. Добре, айде! Добре, хора, върнах се, но мисля, че не се получи хубаво. Гледайте колко тролско се получи. Гледайте, само това успях да постигна. Но мисля, че се получи. Дано той поне да го хареса. Сега почти съм готов, но се получи тролско, нали? Много гадно стана. Така че видяхте какво стана, си паузирам клипа, може би докато го направя или докато съм почти готов. Добре, айде. Така, и сега ще го паузирам. Добре, аз се върнах. Така, нещо такова се получи. Опа. Аз се върнах и нещо такова се получи. Надявам се той да го хареса. Ето. Това е скина на моя приятел Minecrafter 9561. Само и там трябва да го правя, но нищо. И това беше от мен. И чао!